Lepo, vaši imamo pred meni zdaj. Bosna. Oho. Sandvič leve mene. Sandvič. Kajen pa te? Ej, mi veriš na katastrofa, res, a izpraviti je, da se mogli razprati. Kajen ne je sprav. Ej, na tatku jedin prijatelj mene od cel, bat Gergi. Ej, da kajš na baštati, da mu se obaj, da se gleda do večera. Na Venici. Учил ты мать кот задом тяжи. Беше да мас, щях да му се радвам, щях и сняг да му сложа вътре. Ти фарва ти пусна ли си ги? Пусна ли те слага? Аз това искам у ния халогени. Да ги взема. А колко то гори това е? Кое? Аз ми дея. Килобата 280. Не го спирам, човек. Намаля му и му увеличавам градус. Това 280, той се спира и се тръгва. 1 киловатт. Това 280, това е една трета отгоре. Една? Една трета отгоре. Ай, 25%, айде. При всички положения е по-добре от духалка. Знаеш ти акумулираща печка, човек, тъй духалка пуска. Не попаля варинци? Не. Няма да заработи. Тамаш има какво да преработва ванката. А? Тамаш има какво да преработва ванката. Какво да преработи? Гипчето е? Що да го правим? Сам бе, тук не пише ДД, никъде не пише. Само цигарите се виждат и електролук се вижда. От отражението на джама, виж? Това не се забелязва, имаш се вижда на голям екран, се вижда. И затова като пътувам, обръщам бележките. Да може, ако видим нещо, да ни наложа пак да търкам, да пише пиян, бъкшиш, етския работи, да вижте го той, да се ви писава. Тук се движим, бе. Как е спрямо майна корсичка? Корсичка беше? Peugeot 307.